Гласувахме за ново начало, нов модел на управление, за чисти улици, за пътища без дупки. Гласувахме да задържаме нашите деца, нашите приятели да не емигрират в чужбина. Гласувах, за да може да върнем нашите деца, нашите роднини, нашите приятели от Европа по родните им места. Гласувахме за един красив и приветлив Кърджали. Ще успеете ли да се справите с тези неща, с които Хасан Азиз до сега толкова години не е успял? За тези въпроси нека да изчакаме да приключи изборния ден, да видим, да се поздравим с победата. Тогава вече ще говорим в конкретика и ще отговаряме на въпроси. Ако вие седнете в кметския стол, кой първи е ви приоритет? Коя е първата ви задача? Първата ни задача е да управляват гражданите чрез кмета. Вратите да бъдат отворени, да чуем мнението, проблемите, идеите и визията на всеки един наш съгражданин. Какъв е основният им проблем за този един месец, най-вероятно, т.е. не най-вероятно, и достатъчно срещи сте провели с тях? Имахме много така ползотворна и позитивна кампания. Успях да се срещна очи в очи с всеки един избирател. Хората имат надежда, хората вярват в едно ново начало, вярват, че всички ръка за ръка ще успеем да превърнем нашия град в мечтан дом за младите, за възрастните, за всички. Благодаря ви!